Добър вечер, уважаеми зрители. Четвъртък е. Време е за времето през почивните дни. Слънчево в планините, с сутрешни мъгли по Черноморието, както и в районите около водните басейни, низините, котловините, които на места ще се задържат през по-голямата част на деня. Валежната обстановка е към своя край, като до момента се оправдават очакванията за по-значителни количества в югозападните райони от страната и Рило-Родопският масив. През нощта валежите постепенно ще спират, най-късно едва утре преди обяд в Северна България. Облачността ще започне да намалява, но в сутрешните часове ще има райони с намалена видимост. Минималните температури ще бъдат между 7 и 16 градуса. През деня в по-голямата част от страната ще бъде слънчево, с слаб югоизточен вятър. Максималните температури слабо ще се повишат и ще бъдат в интервал от 16 до 21 градуса. Време и в планините, и в петък, и през почивните дни. Максималните температури, най-високите върхове, градус 2 над нулата. Вятърът слаб, до умерен, с посока от югозапад. Продължаваме да следим прогнозите на Европейския център за валежи. По-значителни валежи се очакват утре в северните райони на Балканите, както и за пореден ден на Апенините. Слънчево ще бъде времето в източните райони от континента, които остават под влияние на обширен антициклон. Ще вали и на много места в Западна Европа, където ще се задържи и по-студено от обичайното. У нас максималните температури през почивните дни ще бъдат в широки граници. В местата с гъсти и трайни мъгли почти няма да се различават от минималните. В останалата част от страната, където в следобедните часове ще има и слънчеви часове, максималните температури ще бъдат между 15 и 20 градуса. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!